През последните 30 дни тествах Incogni и трябва да призная, резултатите ме изненадаха приятно. През това време количеството на спам имейлите, които получавах, значително намаля, а също така спрях да получавам досадните телефонни обаждания за търговия. Това не е мигновено решение, но за няколко седмици разликата беше очевидна. Как всъщност работи Incogni? Това е услуга за защита на личната неприкосновеност, създадена от Surfshark, същата компания зад популярния VPN. Incogni автоматично се свързва с стотици брокери на данни, компании, които събират и продават вашите лични данни като имейл, телефонен номер, домашен адрес и история на сърфиране. Тези брокери често споделят вашата информация с рекламодатели, маркетингови агенции и други трети страни, което е точно причината да получавате спам и нежелани обаждания. След като се регистрирате, Incogni изпраща официални заявки за премахване на данни до съответните брокери от ваше име, като се позовава на закони за поверителност, като GDPR в Европа и CCPA в САЩ. Във всяка компания е законово задължена да отговори, обикновено в рамките на 30 дни, като потвърди, че вашите данни са били изтрити от техните системи. Чрез таблото за управление Incogni можете да следите целия процес, колко заявки са изпратени, колко компании са отговорили и колко все още трябва да спазват изискванията. Това е система без намеса, която прави всичко за вас и именно това я прави толкова удобна. Въпреки това, важно е да запомните, че брокерите на данни никога не спират да събират информация. Дори след като вашите данни бъдат премахнати, те могат да се появят отново в нови бази данни с течение на времето. Затова е от съществено значение да поддържате активен абонамент за Incogni. Той непрекъснато следи и премахва вашите данни, когато бъдат открити отново. Incogni предлага както месечен, така и годишен план, но месечната абонаментна такса е сравнително скъпа в сравнение с стойността, която получавате. Годишният семейния план, от друга страна, е много по-добра сделка. Той позволява до 5 човека да споделят една абонаментна услуга, което означава, че можете да разделите разходите с приятели или семейство и когато направите сметката, става изключително достъпно. И ето бонус. Ако се регистрирате чрез линка в описанието, ще получите най-ниската налична цена за вашия план. Това е ексклузивна оферта, така че се уверете, че използвате този линк при регистрацията, за да максимизирате спестяванията си. За да обобщим, след 30 дни използване на Incogni, мога уверено да го препоръчам. То е просто, ефективно и наистина намалява количеството спам и нежелано разкриване на данни. Ако ви пука за вашата поверителност и за спокойствието ви, изберете годишния семейен план чрез линка подолу и се насладете на най-добрата възможна оферта.